Те имат щастливото излъчване на хора, които са в хармония и равновесие с самите себе си. Едно българско семейство, което се посвещава на този стар занаят лютиерството с огромна любов и отдаденост. Днес музикалните ми инструменти са в ръцете на велики изпълнители в различни точки на земното кълбо. Едро Едрев е първият българин, завършил престижният институт Антонио Страдивари в италианския град Кремона и вече близо 40 години изработва съвършенни струнни инструменти. По неговият професионален път тръгва синът му Пламен и дъщеря му Радиана. Техните прецизно изработени цигулки, виоли, виолончела са навсякъде по света. Аз не съм ги запалял. Просто бяха в работилницата. Пламен беше на 4 години, когато започна с едно малко ренденци да дяла по някакви дъщици. И най-вероятно това е влюбването в самата материя на лютиерство. А дъщеря ми беше завършила средно образование тук в гимназията в Казанлък и по последния момент решава да учи лютиерство. И аз сега, мислиш, че с лютиерство може да постигнеш нещо. Да, искам да ме запишете да уча лютиерство. И така, двете ми лица бяха записани в един и същи клас и завършиха през 2005 година заедно. И мисля, че до сега се представят много добре на международния пазар, както и в България, така и в чужбина. Пламен и Радиана също завършват института Антонио Страдивари в Кремона, Италия, под ръководството на преподавателя Ванна Цамбели. Пламен е най-младия представител на школата в света. Завършва я едва когато е на 18 години и той се посвещава на занаята. Защото татко е лютиер, не е логично децата да бъдат негови последователи, но не винаги, разбира се, това е една моя мечта от 3 годишен още. От съвсем маничък знаех, че ще бъда лютиер. Повечето деца мечтаяха в уния години, когато аз бях маничък, за космонавти, за полицаи, нали, такива бяха детските мечти тогава. Аз знаех още от 3 годишен, че ще правя цигулки като баща ми. И така, всъщност мога да кажа, че на 5 годинки направих първата си дървена цигулка, която е тук в ателието. Най-голямата изненада поднася Радиана с решението си да последва баща си. Аз до последно на никой не казах какво искам да уча след завършването на средното ми образование. Всички бяха много изненадани. Лютер, жена, изглежда се едно, че е мъжка професия, но има и много жени завършили. Така че не е само мъжка професия. Но най беше много изненадан баща ми, тъй като не очаква от мен, че аз ще го последвам един ден в лютерството. Днес музикалните инструменти на семейство Едреви са сред най-добрите не само в България. Печелят награда след награда на най-големите форуми и конкурси в света на лютиерството. Всички инструменти, на които участвам на конкурси, си ги заделям, не ги предоставям за продажба и справям моя лична колекция, която е една мечта от ученическите ми години от Италия. Всеки инструмент, роден от ръцете на Едрю, Пламен и Радиана, е като дете, което след много любов и отдаденост трябва да бъде предадено на съдбата си. Понякога щипка носталгия, понякога с късмета да го чуеш как оживява в ръцете на добър музикант. Емоцията на една древна професия, която времето никога няма да може да заличи.